Погледни това за секунда, защото е важно. Ако някога си мислил, че на твоята земя не виреят определени овощни дървета или че някое дърво не расте както трябва, остани, защото тук обикновено е проблемът и почти никой не го взема предвид. Днес искам да направя кратко видео, за да напомня нещо много основно, но фундаментално. За това ще ни трябват два уреда за измерване. Много лесно се намират, евтини са и наистина си заслужават. В описанието на видеото ще ти оставя къде можеш да ги намериш, ако ги искаш, и не се притеснявай, защото сега ще ти покажа как се използват. Изключително лесно е. Първият уред е универсален измервател и се използва директно в почвата. Този уред служи за измерване на влажността, температурата, проводимостта и най-важното в този случай – pH на почвата. Например, представи си, че имаш цитрусово дърво – лимон, портокал или какъвто и да е вид цитрус. Този тип овощни дървета се нуждаят от оптимално pH, което трябва да е някъде между 5,5 и 6,5. А какво се случва, когато имаме много високо pH и не го контролираме? Случва се нещо много просто. Всички хранителни вещества, които добавяме в тази почва, остават там натрупани, но не си вършат работата. Растението не може да ги усвои. И точно тук повечето хора грешат. Когато регулираме pH-то, тези хранителни вещества стават достъпни за растението. И това понякога се случва по естествен път, защото с времето почвата се подкиселява, но много често трябва да помогнем това да се случи. И именно това е целта на това видео. Това е ключовата стъпка, лостът, който кара едно овощно дърво да започне да функционира. Защото този типичен коментар «Не, тук овощните дървета не виреят» много често не е истина. Просто имаме алкално pH в почвата и никой не го коригира. И това може да се регулира, като направиш точно това, което ти показвам тук. Толкова е просто. Вторият уред за измерване е по-прост и по-евтин и ще го използваме, за да измерим pH-то на водата, с която поливаме. Пълним съд с водата, която ще използваме, и взимаме показанията. Обикновено водата е алкална. За да понижим pH-то, най-лесно е да използваме лимон или оцет. Добавяме малко по малко, разбъркваме и измерваме, докато уредът не покаже pH близко до 6, което е идеално pH за повечето овощни дървета. Когато вече сме регулирали водата, поливаме. И pH-то на почвата ще се промени рязко. Всъщност, не става мигновено, но постепенно субстратът се адаптира и накрая се изравнява. Ако не направим това, растението винаги ще има хранителна блокада, дори почвата да е пълна с хранителни вещества. Ако го направим, тези микро и макроелементи започват да стават достъпни и растението ги усвоява. Промяната се забелязва – цвят, жизненост, растеж, листа, стъбло. Абсолютно всичко се подобрява. Ще се сетиш за мен и ще кажеш как не знаех това по-рано. И това не важи само за овощни дървета, а и за декоративни растения, зеленчукови градини, абсолютно всичко. Това е универсално. Исках да направя това кратко видео, именно за да напомня нещо, което много хора пренебрегват, особено тези от нас, които обичаме овощните дървета и растенията. Много хора грешат тук и не осъзнават, че това е нещо много лесно за решаване. Затова използвам случая да ти благодаря, че си абониран за канала, че харесваш видеото и че го споделяш с хора, които обичат овощните дървета толкова, колкото и аз. Ако имаш някакви въпроси, не се колебай да ги оставиш долу в коментарите, ще ти отговоря без никакъв ангажимент. Много благодаря и ще се видим в следващото видео.